Начало! Здрасти, и тук се събрали по случай томболата на списание 360 за 10 000 фен на Facebook. Станахме вече много, така че редно да свършим нещо по случая. Ще изберем благодарение на този прекрасен уред. Гледайте. Първият разбъркан по случай шапка на Дъхайник се казва Деница Петрова. Честито на Деница, защото спечели шапка на Дъхайник. Вторият Вторият спечелил тениска на Дъхайник се казва Борислав Пауновски. Честито на Борислав Черпи. Третият участник, който ще спечели чапка на Дъхайник, се казва Надя Зазуляк. Надявам се да съм прочел правилно името. Честито, Надя, още веднъж. Успешна и приятна зима на всички и повече четете 360. И много приятно.